Здравейте, драги зрители! Здравейте! Да, с моя тати, както ви бяхме обещали преди там колко време на сторията, той ще отговори на вашите въпроси, като темата е отношенията за мъжете и жените. Супер! В моменти на двамата много ни се спи, защото той може да разкаже какво прави. Аз няма всъщност да казвам защо ми се спи. Но да, просто интензивна седмица и при тебе така. Но все пак го правиме за вас, защото сме обещали, защото тати скоро тръгва. Няма кога да го снимаме. Да. Само искам да кажа, че той пожела да не вижда предварително въпросите. Да, така. Напълно автентично ще отговори на тях. Не са много, защото може би не бях уточнила някои неща, че ще бъдат анонимни, че няма да се показват. Не бях дефинирала някакви неща, но пак за начало е окей. Тати! Какво? Вежно ли ще пушиш? Да, разбира се. Много обичам да развалям първоначалното впечатление. То не е въпроса, смисъл ти си пуши, ама това не е хубаво, защото... Ама то пак темата е една. Добре, е хубаво. Да, рекламираме някакви цигари специално. Да. Така, представи се. Кой си ти, какво си, на колко си, какъв е твой опит, от каква... Всъщност, да, от каква гледна точка ти ще коментираш, нали? Какво ти е положението в момента, така да се каже? Давай. Значи наближавам. Още мъничко и ще стана на 50. Така. Но все още не съм. Чувствам се като младеж. Да. Вече от не знам колко години съм разведен. Имам две прекрасни деца, които са вече голями. Имал съм и бивши, имал съм и след това. Весела история като цяло. Кажи с мама колко време си бил? Семейен 15 години. Въобще много сериозен трудов стаж. Да. Не знае какво повече да кажа за себе си, освен че допреди малко бях в едни по-работни дрежки. Даже не знаех, че кажи. Ще бъда на такова... Даже не се е обръснал. Напълно автентично. Всъщност, да. Чакай само да видя светлината, че огря слънце. Екстра. Екстра. Така. Какво мога да кажа? Въз основа на всевъзможните ми там връзки, разбира се, извън брака. Да, иначе само мама. Само мама, никой друг. Да, определено, даже не знам какво ще ме питат. Има разнообразни въпроси. Пък покрай тях може да се заформи друга дискусия, не се знае. Значи ще е една истинка. Нали каза, че не искаш да ги знаеш, така че това е напълно едно супер натурално видео. Даже горе-долу ще присъствате на някакъв като наш разговор, който си водиме, когато има някакви такива въпроси от нищото, така че просто се наслаждавайте. И ако имате някакви други въпроси към този господин, може да ги зададете долу в коментарите. Ще има час-две. Като цяло, да, от твоя опит, поне от нещата, които си ми споделял. Аз съм научила много неща за това как мъжете мислят. Много интересно. Защото е брутално откровен, безскрупулен и безсрамен. Как мислят ли? Първо мислят с гащите си. Как да мислят? Когато един мъж види една щогоде хубава жена. Щогоде? Пък ако е на сухо от дълго време и да не е чак толкова готина. В казармата имаха една готвачка и като минаха няколко месеца, и това беше единствената жена в поделението, а тя беше може би 100 и много на 100 нагоре и вече на всичките ни се виждаше като страшна работа. Така че, да, първоначално именно така се мисли. После обаче настъпва периода, когато трябва да говориш. В смисъл, да. Сексът си е секс, обаче после трябва да говориш и повечето хора, имам предвид мъже,
се провалят именно тогава, защото доста често не могат да вържат две думи. А пък жената очаква, обикновено жените, те се влюбват с ушите си, това, което чуват, това, което слушат, докато мъжете в повечето случаи с очите си, това, което виждат. Да, ти си говори. Наблюдавам. Си говоря. Добре, ще си говоря. Така, първо гащите, после визуално. Ами да, то си точно така. Друг въпрос е, че... Да, ти това беше казал във видеото. Има и нещо много ценно, което съм го разбрал като опит. Ако не правиш секс с една жена в рамките на първия един месец, шанса да си останете просто приятели е 99,99 нагоре. Така че, мили мъже, не се бавете прекалено много. То по-скоро това май беше към жените. Това си е техен проблем. Ако искат нещо да се случва, това е положението. Искаш да кажеш, че мъж не би чакал повече от един месец? Не, със сигурност се чака и мнозина се чакали, и аз съм чакал. Но, както казахме, шанса да останете просто приятелчета е много голям. Никой не е казал, че трябва да е на първа среща. После ще довършиме, защото ти каза, че ще има час 2 след това видео, но нека да ти задам първия въпрос. Така, ти вече каза, че си имал един щастлив 15 годишен брак. Абсолютно. Така. И първият въпрос е, какви са твоите тайни за щастлив брак? Тайни за щастлив брак? Да. Просто когато е ядосана, не и се ядосвай. В никакъв случай не спори с жената си. Или там с приятелката си да спориш с жена. Е просто нещо самоубийствено. Няма никакъв смисъл. Нито ще разбереш, не се опитвай да разбираш, просто се обичай. Никой никога не е разбрал жените. Тоест компромиси, казваш. Какви компромиси? Просто се направи, че там всичко си е наред, окей, да, като и мине там месеца и готово, няма проблеми. Да, ти! Какво точно така си е? Да, или пък това да се впечатляваш, че нещо не ти се е получило от първия път. Боли ме главата. Добре, обаче тук по-скоро ти като мъж какво си правил така, че да съхраниш тези отношения? Огаждай. Огаждай, какво имаш предвид? Но не прекалявай. От време на време някой малък жест. Не забравяй да купуваш цветя за рождения ден. И за сватбата. Това се за помни. годишнината? Да, това се помни во веки веков. Няма да ти го простят никога. Пойнт! Да, ако забравиш годишнина от сватбата. Никога. Ще ти го напомня до края, докато си жив. Добре, освен купуване на цветя, какво друго като жестове? Жестове? Да. От време на време помагай в домакинството. Но не прекалявай, защото ще вземе па много да свикне, разбираш ли, и ще очаква да си нон-стоп пак само ти. Така че включвай се от време на време. Защото като се включваш от време на време, той ми помогна. Ако правиш всеки божи ден, това е вече даденост. Няма и да го отрази. Да, ма то реално и вие се едносите така. Да. Защото тя жената го прави по дефолт. Това значи ли, че вие го взимате за даденост? Не, мъжа ходи на работа по дефолт. А жените не ходят на работа? Да, и се грижат за сметките и разни такива неща. Те жените ходят на работа. Едно нещо, което наистина е много хубаво, за жалост аз не успявах да го правя винаги и даже много рядко ми се е случвало. Много е хубаво поне един път в седмицата, двамата заедно и някъде. Някъде? Да, хвърли децата там на бабата и само двамата, поне един път в седмицата е хубаво да се спасите. Да. Добре. Нещо друго имаш ли да добавиш към този въпрос? Те са толкова много, аз просто в момента Добре. не мога да се пресетя. Да. Добре, следващ въпрос. Как мъж омайва опърничева жена? Я виж ти. Това сигурно го е задала този въпрос. Дали имаш или жена, пита. Това е интересно. Опърничева жена. Тук трябва постоянство.
тук трябва постоянство. И да, ма това не се ли бие с това, че там за това до един месец и не знам си какво. Не, бие се, разбира се, но това не означава, че не може да се получи в крайна сметка. Значи... И ако отнеме повече от месец. Няма значение колкото отнеме толкова. Понякога отнеме няколко години, но в крайна сметка пак може да отбележиш гол. Ама кажи какво правите вие като мъже, за да умаете такава жена? Просто не се отказвай. Що ми искаш тази има ли жена? някакви конкретни действия? Примерно, ето пред тебе сега е една оперничва жена. Ти какво ще направиш така, че да я умаеш? Дай конкретен пример. Непрекъснато и демонстрирах. Значи аз имам такава... Такъв опит? Да. Така, давай. Да. Тук става дума за... Много опърничева жена. Много опърничева жена. Аз мисля, че знам за какво говориш, нали? Тук става дума за 10 години. Толкова опърничева жена. Добре, да. Значи си мисля за една и съща. Но в крайна сметка нещата се получават. Така, Пък добре. после може пак да се разделите, няма никакъв проблем. Да, ма кажи конкретни действия, които ти си предприел в този случай, за да я омаеш. Давай конкретни действия, примери. Хубаво е сутрин, като се събуди една жена, да си получи там съобщение с ръчице, добро утро, скъпичко, миличко, цветенце, пиленце, котенце и така нататък, и така нататък. И тази жена, като се събуди, се чувства по-различно. Той се сеща за мен, мисли за мен. От време на време е така да й се обадиш неочаквано, когато знае, че няма да й се обадиш. Защото от време на време да минеш покрай работата и да й занесеш сокче, кафенце или там каквото обичате. Трябва обаче да знаеш какво харесва. Просто не се отказвай. Няма толкова опърничава жена. Викаш се подава в някакъв момент. Всички подават. Добре. А па най-готино е, когато ми кажат, аз съм семейна. Това си е най-голямото предизвикателство. Точно па семейните са абсолютен огън. Да, тук между другото има продължение на този въпрос. Тоест, с характер, огнена жена, силна. Каква е мъжката стратегия с такива жени? Това, което обясни. Значи, ако е огнена и силна жена, в момента в който усети, че си, как да кажа, мек, тихичък и така нататък от този сорт, тя започва да не те приема на сериозно. Защото тя се мисли, че е самодостатъчна. Тя иска властен мъж, силен мъж, който да и... Това не означава да бъде грубян или агресивен, нещо такова. Не, той... Просто като го види, трябва да вижда в него мъжа, който е закрилник, защитник, който във всяка една ситуация може да й помогне да я измъкне от това или онова и разни такива неща. Просто трябва да вижда силен мъж. Човек, да който... изпитва възхищение от този човек. Меко казано трябва да изпитва възхищение. Това е само част от нещата. Добре, този въпрос ти помисли, че е зададен от мъж или от жена? В интерес на истината може да бъде зададен и от тази и от тази. Да. Добре, този въпрос е зададен от жена. И според мен тук по-скоро е, че тя е попаднала, тя е такъв тип жена и тя попада на мъж, с който може би тя се чуди за подхода му, който прилага върху нея. Поне аз така го интерпретирам. Не знам, все пак за всеки е толкова различно. Добре. А в крайна сметка е много важно човек да има доверие на човека до себе си. Дори и да те хванат в банята на Кълъв. Разкажи я тази история. Давай, разкажи я. Добре, няма кой как да повярва в смисъл. Давай. Някога много отдавна, още преди да се оженя, или в началото, не, преди да се оженя. И с жената, с която тогава бях, отиваме на езеро, на бунгала, с наши близки. И след като бяхме на плажа, решихме да се изкъпим. Но се оказа, че те са външни будки. Но се оказа, че вътре няма сапун, при което тя отиде да вземе сапуна. През това време една друга девойка се намъкна при мен. Тя просто много ме харесваше. А най-тъпото ми е, че ми е братовчетка.
И аз докато я гоня и казвам, какво правиш, бе, махай се от тук. И в това време приятелката ми дойде. Как да й обясна, че не съм правил нищо? Да, дори да те хванат. И такива моменти има. Добре. Още един въпрос. Така. Как мъж излиза от ситуация, когато жената зададе неудобен въпрос? Връща ли на въпроса с въпрос или какво прави по-точно? Това е типично женско. Да, това жена го задава този въпрос. Това е типично женска история. Когато една жена иска да избегне въпрос, тя винаги... Не, чакай. Тук се пита. Да, знам какво се пита. Мъжа как би постъпил? Да, как мъж излиза от ситуация, когато жената зададе неудобен въпрос? Връща ли на въпроса с въпрос или какво прави? Дали, ето, жена ти задава неудобен въпрос, ти как ще постъпиш? Отвърнеш ли с въпрос или какво ще направиш? Обикновено мъжете отговарят. Дирекшън? Обикновено. Ако не ти изнася да отговориш? В повечето случаи се налага да извъртиш. Но мъжете обикновено не отговарят. Завуалирано? Не отговарят на въпрос с въпрос. По-скоро извъртат нещата. Защото понякога просто не им харесва въпрос. Това е едно един мъж, когато го питаш колко ти е дълъг, ти как да обясниш 15 см, дали е толкова, дали е толкова. Оф, тати. Добре, тоест искаш да кажеш, че при неудобни въпроси директно си отговарят. Не лъжете ли? И двата пола лъжат. Жените по-успешно, защото на мъжете повече им лечи. Какво? Жените по-успешно лъжат. Много по-добре лъжат. Мъжете не могат толкова добре. На мъжете им лечи повече. По какво? Не са толкова добри в тази сфера. Има някои бая добри. Не, значи си има някои неща, които са си определящи за пол. Мъжете са по-добри в едно, жените в друго. В социалната комуникация, например, жените са неизмеримо по-добри в мъжете. Заради това повечето социални професии са заети от жени. Като се започне от учителки, през лекарки и какво ли още друго не. Да, и тая муха сигурно ще да е Софиянка. Това е оса. Ще избяга. Добре. И последен, доста вулгарен въпрос. Иха. Колко требе да ти е голям и дебел? Колкото толкова. Не, как беше казал Мечо Пух. Колкото повече, толкова повече. До сега не съм чувал жена да се оплаква и да казва не. Прекалено е. Ако е някоя китайка. Но в интерес на истината, смешното е, че когато си младеж, примерно там 15-20 години там колко, това е обикновено за мъжете някаква болна тема. Боже. А после вече ти абсолютно. Важното е да се справиш и тя да е доволна. Имам познат, който той директно се заявява, че не може да се похвали с някакъв размер, но техника. Да. Каза, че за сметка на това доста се бил старал, имал техника, така че... Със сигурност има най-различни начини да удовлетвориш съответния човек от среща. Да. Нямаше много въпроси, поради проста причина, че не бях дефинирала много неща. И поради най-различни причини най-вероятно не бяха зададени повече въпроси, но пак имаше. Благодаря, че отговори на тях. Има ли нещо друго, което можеш да допълниш така чисто? Ето сега ти си ергенче. Да. И какво е да си на близо 50 години да си ергенче? Как е положението с жените? Сега ще отговоря. Значи, доколкото ми е известно, предстои да разбера, нали, или както казват старите хора, ако сме живи и здрави до година до Амина, да, и така се наближавам 50, но знам, че между 55 и 60 било най-критичната възраст на мъжа.
Защо? Причината е, че нито пенсия ти дава, нито жените ти дават. Значи предстои да разбереш. Той ще го видим. Добре. Добре, чай да видим някой друг въпрос. Нещо неочаквано. Не, чуди се да... Искам да си задам още два въпроса, да станат 3. Някакъв личен въпрос. Не, по-скоро пак, нали, така за отношенията с жените, ти от твоята гледна точка. Добре, какво ще кажеш за това? Ето сега ми разказваха това, че един момък. Да, започва да си пише с една девочка. Да. Но споделя, че проявява по-голям интерес към нея, защото тя знаела какво иска. Личало си. Така. Но през това време си писал с една друга девочка, но тя му се правила на интересна. Нали, отговаряла там през 7-8 часа, нали, правила се на интересни 3-5, но другата девочка му направи по-голямо впечатление, защото просто знаела какво иска. Не е имало, нали, там някакви игрички и неща. При вас има ли ги тези работи, като сте по-големи, или сте си дирекшъни от двата пола? Мъжете обикновено не си играят с тези неща. Mm-hmm. Те са кратки и ясно. Искат да влезнат в гащите на съответната жена от среща. И ако си паснати на акъла, дай Боже, и имат някакви сходни разбирания, влечения, да правят някакви подобни неща, да се интересуват от подобни неща, тогава им се получава по-дълготрайно. Друг въпрос е, че доста често се появява едно детенце. Я кажи, да, това е интересно. И тогава нещата могат да се объркат. Сега, да, ето. Има, защото то е всеясно, че се получава катарзис, когато от двойка ставате двойка с детенце. Може да станете и тройка. Значи, аз съм имал такива моменти, в които просто получавам едно писмо, че да, вчера бяхме двама, но от утре сме трима и ти си излишен. Не, тук... Добре, да, такива ситуации много. Трябва да има малко по-голяма структура. Тук беше само за въпрос, но просто исках да завърша с 3 въпроса към тати. Я кажи, какво е чувството от двама да станете, нали, вече семейство, 3 да има дете? Наистина ли се променят нещата между партньорите? И как се променят от гледна точка на мъжа спрямо жената? Това е най-красивият момент, който може да живее един човек. Когато се роди ти, все пак си 1 година по-голяма от брат ти, майка ти ми е разказала, че първият ми поглед към нея е бил изпълнен с толкова много любов, толкова много, колкото никой никога не я бил поглеждал по този начин. Явно, наистина, чувството... Това е най-хубавото нещо, което може да се случи на даден човек. Няма значение дали е мъж или жена. Стига да го искате. Добре. И после вече има бебе. И почват отговорностите, да. Досадна работа. Да. 5 минути кеф, 50 години, да. Добре, не може да са били 5. Може да са били малко повече. Така да, винаги сме спорили с майка ти на тематиката, на кой му е по-трудно. Тя казва, че е много трудно да се роди, пък аз съм казвала, ти знаеш колко трудно се прави. Не знам кой ще те гледа, ама се забавлява, да. Добре, тати, благодаря. Моля. Ще го направим другия път малко по-структурирано. Да. На човека, който ми се връзва винаги на акъла. Да, очевидно. Да. Да, другия път със сигурно ще го направим по-структурирано. Сега просто е супер натурално. Даже няма да го обработвам. Каквото съм заснела, така е, защото така съм преценила. Значи другия път няма да се бръсне.
Тати. Да, нищо. Така не, че голяма част от учениците са мазохистки. Айде да не дълбаем повече в темата. Пожелай нещо на хората, там на жени, на мъже, защото ще те гледат и мъже и жени. Бъдете здрави, обичайте се. Айде за следващия път. Чакай, тук сега ще има пип. Чакай. Сетих се. Бяхме снимали видеото. Помниш ли в колата и ти казах, че ще има час-две? Даже вече не помня за какво ставаше. Сега ще ти го пусна, за да видиш, да продължиш. Ето го. Защото ти каза, че ще има час-две. Да, може пък да е следващия път. Час-две. Тематиката за мъжете и жените става дума за това, че когато мъж и жена се срещат, мъжът оглежда жената и вижда за какво става дума. В смисъл, вижда как сетих се, да. Сети ли се? Когато двама мъж и жена се срещнат, мъжът оглежда жената, вижда за какво става дума, нали, всичко, каквото тя има, а пък тя никога не знае той какво има в панталона. Да. Така, и аз после те попитах и после какво следва. След като той е огледал, одобрил е визуално, така вече ти спомена, че мъжете първо се впечатляват от външния вид. Да, с очите си, да. Да. И докато жените с очите си, той с ушите си. Така. Добре, след като мъжа, нали, това говорим тук, като се срещнат в началото, той е одобрил визуално. Какво следва след това? Какво може да следва? Има два варианта. Един вариант е, ако си много смотан, просто да си седиш отстрани. Кажеш, толкова харесвам, мале, ако ми падне и разни такива неща. И тя така иначе и да не ти падне. Другия вариант е просто отиваш пред нея и казваш, че наистина страшно много я харесваш. И тя ти казва, да, аз имам приятел. Нищо да на мен не ми пречи. Ами ако си няма приятел? В такъв случай, нали, когато казвам, нищо да на мен не ми пречи, пак има два варианта. И вариантът е просто да бъдеш по-упорит, ако искате да се получат нещата. Да. Даже ми се намерил да се бия, да му се не знам. Да, каква любов, какво нещо. Тя си знае. Да. Това за бившите, какво ли не правиш? Тогава не са били бивши. Тогава са били настоящи. Да. Или по-скоро бъдещи. Тоест, стигаме до извода, че когато мъж иска да направи нещо... То със сигурно ще го направи. А когато, нали, там се размотава, не знам си какво... Размотава ли се, може да видиш как след някоя друга годинка ще се ожени, ще проима и деца, ама няма да са от теб. Тоест, наистина стигаме до извода, че когато мъж иска да направи нещо... Не се мотайте. Мъже. Това и за жените става. Защо пък ние? Добре, всъщност да, ето и аз ще кажа. Той е една жена, когато си иска нещо и знае, че си го иска. В смисъл, тя не се е... В интерес на истината, жените кажи какво ти бяха... много по-добре защитават своите интереси от мъжете. Мъжете са много смотани в това отношение. Кажи какво ти бях казала. Та ти беше изпаднала в една ситуация и ти казах една приказка. Че ако... Да, точно така. Тя, ако искаше да бъде с теб, отдавна щеше да бъде с теб. Факт. Да. Така. Няма да има хърмър да се чуди пък глупости на тракалета. Колко ще се почуди пък. Живота продължава. Ама той при вас е така реално. Вие ако искате да сте с някоя, дето се казва, ще ходите да си я вземете. Все пак не живеем по времето на нашите образно казано. Най-малкото ще й покажеш, че се интересуваш от нея. Да, ама аз си казвам, че ще ходиш, образно казвам, че ще ходиш да си я вземеш, нали, ако някой ти хареса. Няма там да се мотаеш и да седиш и да обясняваш някакви неща, просто ще действаш така, че да се случат нещата. Нали? Най-малкото ще опиташ. Поне аз винаги съм опитвал. И затова съм изпадал в много трагикомични ситуации. Но това вече е за... Да, това е за друго. 3. Част 3. Да. Надявам се да ви е било интересно, да сте се забавлявали, да сте си взели нещо,
Просто да ви е било приятно да ни слушате. Ние си водим такива разговори, както виждате, то се случва напълно. Да. Който си има щерка, така е. Тормозът го. Да. Благодаря ти, тати, че ми се връзваш на акъл. Да. Ами, ще се видим, когато се видим. Чао!